Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт. Ще се опитваме да оцеляваме. И така, нека заради света да огледаме къде сме. Съберем малко дърво. Там виждам прасета. Ще отидем да ги изядем. Да ги убием и после да ги изядем. Това е първият ми клип, който правя и който възнамерявам да кача в YouTube. Също така първият ми канал в YouTube, в който ще качвам нещо. Не съм правил нещо подобно преди, това че не знам как ще се получи, надявам се да ви хареса. И да продължавате да гледате. Разбира се. Събираме малко дърво. В клиповете по-натам няма да гледате нищо от това, като събиране на ресурси, дърво, камък. Защото всички са виждали как се събира дърво, как се събира камък. И почти всички са го правили. И мисля, че ще ви е доста безинтересно да го гледате. И възнамерявам това да го правя извън кадър. Защото ще е безинтересно според мен. Единствено, когато ще го гледате, това е първи, втори, евентуално и трети епизод на моето Майнкрафт оцеляване. След това всичко това ще го правя извън кадър. Забравих си мисълта. И така, виждам крава, прасе. Трябват ми и овце. Ще отидем да обиколим, да намерим някое благоприятно място за оцеляване. Ела тук, свиня мръсна. Ела тук, бе. Не бягай. Ела, бе. Както виждате, игра на Pocket Edition версията. Защото компютърът ми издаде багажа. И ще е така, докато си взема лов. Като цяло не съм свикнал да играя тук. Но, всяко нещо си има първи път. Пиле! Не бе! Няма те гоня! Така... Още едно... Не, няма да те гоня. Така, да пообиколим малко. Между другото искам да събера как се казваше от всички дървета искам да събера саплинги. От всички видове дървета, защото ще ни трябват. Ето, взех един, достатъчен ми е. Въпреки, че точно бърче дървото не го използвам. Да разгледаме. Някъде, някоя овца. О, спро с дърво. Искам да си взема саплинг от него. О, овца, супер! Не, не, не бягай, бе! О! Фак. Ела тук. Не бягай, стани част от моето легло. Това прозвуча малко перверзно. Ела тук. Така. 3 са ви достатъчни. Айде бе. Искам саплинг от спро с дървото. Попаднахме в мина. По-късно можем да дойдем да експорнем.
Ам, Хайде бе. Така. Дай ми саплинг. Може да си взема и от самото дърво. Но най-вече искам саплинг от него. Трябва да намерим и Dark Oak, мисля, че. И... Как се казваше другото? Акация, мисля, че се казваше. Така че около 4-5 вида саплинга трябва да имаме. Айде дай ми саплинг, бе. Имам ли? Не, нямам. Искам саплинг. Сериозно ли? Един, поне един. Хайде де. Не, защо ме мразиш? Саплинг? Не. Саплинг? Не. Добре, искам един шибан саплинг. Толкова ли е трудно? Мрази тези дървета. Дай ми саплинг. Бъди добро дърво и ми дай саплинг. Хайде, моля те. Искам един шибан саплинг. Толкова ли е трудно? Хайде де. Да! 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 Даже 3! О, не. Аз съм пълен тъпалар. Така, искам да си взема от тиквите също. И слънцето е... О! Мисля, че трябва да си намерим някоя пещеричка за през нощта. Защото не искам да бъда убит още първата нощ от първият епизод. Ще бъде доста смешно. И жалко. Така... Ще взема само 2. И трябва да обиколя. О! Айде де. Ах, ах, ах. О, гравел. Охо, пещера. Така... Ще си направя крафтинг. Да крафнем една кирка. Да. Малко въглища ще са ми от полза. И мисля тази нощ, вечер, да остана в тази пещера, да поексплорна. Защото ако остана навън, ще ме пречукат изродите. Което няма да е никак забавно. Поне за мен. Колец, колец, колец.
Така, стига ми толкова за сега. Да направим няколко торча. Добре, стига толкова. Крафтингът нека да остане тук. Така, светим малко. Добре, не ми казвай, че пещерата ще свърши тук. И да, това беше моят късмет. Ще взема малко камък. И да, батерията ми пада. Стига ми толкова за сега. Тук беше крафтингът, някъде го зарязах. Добре, една брадва. Меч, кирка ще са ми от полза. Между другото ще си крафне леглото. Защото не искам да се раждам там, където ме спавам първия път. Интересно. И така, нека да спим. Да посрещнем новия ден, още живи. Там има нещо, овца, хълмче. И така. Мисля тук да спра епизода. Не знам колко дълъг е станал. Ще обиколя извън кадър, ще събера малко ресурси. И след това във втори епизод ще видите малко търсене на благоприятно място за оцеляване. И довиждане! Очаквайте втори епизод.